За евтини игри посетете Kinguin. Може да намерите линк долу в описанието. Използвайте код ROS за 3% отстъпка. И така, какво става, хора? Аз съм ROS и днес ще играем на... Нагоре или надолу? Ей, майна. Къде отива автобуса? На спирката. Къде отива автобуса? Долу. Къде отива автобуса? И така, правилата са изключително прости. Дават ни се две неща и ние трябва да... What the fuck? Така ли започваме вече? Дават ни се две неща и ние трябва да кажем кое от тях е по-търсено в Google. Започваме с... казано... Така... Умалително казано, цензурирано, Мензис или Angkor Wat. Естествено, че никой не търси Angkor Wat. Цикъл е по-важен, брат. Цикъл е по-важен, брат. И те си търсят еднакво. Малдивите или цикъла. Айде цикъла. Така ли, Малдивите, извинявам се. Ето, Exchange Rate. Търсят ли хората повече от Малдивите как стоят валутите? Естествено, че не, човек. Това са глупости. Стигаме, брат! Стигаме, брат! Стигаме, брат! И сега, само две точки. Айде, дуф, хедшот! Така, убихме го. Добре, втори опит. Пет опита. Requiem for a Dream. Това е филм. Или Лондон. Е, човек, ако някой гледа... Лондон е милион и нещо. Не може. Е, това е. Милион и половина за Лондон. Една точка. Майк Тайсън или Лондон? Повече търсят Майк Тайсън, защото... Ай, стига, че как някой ще търси повече Лондон от Майк Тайсън? Това са просто ти! Добре. Окей, една точка. Естествено, аз сега и баламосвам само. How to make money 246 000 или раци? Естествено, че как да правим пари, човек, това... Не. Чао, тръгвам се. Така, окей, нека да го направим. The Sabbath или Solar Panels? Добре, ако не е Solar Panels, така, слънчеви панели, молите, Дейвид Бауи. Кой е Дейвид Бауи? Добре, той се търси повече. What the fuck? 11 милиона. Гмуркане, не, това не може да се търси чак толкова. Пловците за малко вече, Австралия. Повече търсим Австралия, естествено, в Google. Така, 4 точки. Pink Panther, това вече не е много вайрал, така че не мисля, че то ще бъде толкова търсено точно така. И виждате, How to Train a Dragon. Опа. А сега, това е ново детско. Така че не много хора го знаят, така че трябва по-малко. О, същото е. Окей. Сик. Какво е сик? Какво е сик? Така, How to... не знам, човек. Какво е това? Аз дори не знам какво е. Но 7 точки. Trumpet. А, не знам. Аре, залагаме на музиката. Yes, музиката печели, естествено, който пее зло не мисли. Е, тук земята трябва 100% да бъде по-търсена от музиката. Така, от тромпета, иска да кажа. Хрява 103. Floyd Mayweather. Така, Майк Тайсън беше търсен малко. И сега, ако той пич някой го е търсил повече, това ще е простия. Точно така, мой човек. Точно така. Така, но сарка, така, това не вярвам. Колкото и християни да има, не всички ще търсят. Майко, 11 точки за първ път правя толкова точки. Така, това е филм, но ще кажа, че той взима повече точки. Точно така, 12 точки. Angry Birds, брат. Angry Birds, всеки игра Angry Birds. Така, 13 точки. Human Rights. Никой не му пука за човешките права. Бу, човешките права. Потъпкани. Beauty Salon. А, това е много трудно, човек. Добре, значи, човешките права срещу салоните за разкрасяване. Значи, повече суетни хора или повече, които наблягат на морала. Естествено, че суетни хора, човек. Е, не успях да позная. 14 точки, братле. 14 точки. 90% of people who play this score less than you. О, аз съм помен от 90%. Ами, всички са идиоти. Рос, джиниас. Така, Мануел Нойер, това е четвъртия опит. Human trafficking. Окей, в смисъл, доста хора загатват за human trafficking, обаче реално никой не търси това, защото е много неприятна тема, точно така. Хип-хоп, естествено, че хип-хоп. Тук трябва милиони. Ха, шегувам се, че как ще са милиони. Eating disorders, естествено, пак хората с... Изобщо всякакви проблеми са наистина много малко. Скарлет Йохансън, повярвайте ми, Скарлет е много по-търсена. Хо-хо, майко, тук усещам много семенна течност. Така, Месиши. Естествено, че по-малко, нямам представа даже кой е това. Предполагам, че е масаж. Апокалипсис сега. Ай, стига, брат.
Аз къде я знам? Естествено, че апокалипсис ще кажа повече. Така, окей, 6 точки. Либанон. Никой не търси Либанон. Така ли, търсят го. Либанон е... Ливан, мисля, че беше. Ливан. Така, и последния път, хора. Айде да ги разбием, човек. 14 точки бием ги. Faith Healing, 8000 търсения срещу Temple Run. Естествено, че Temple Run, човек. Facebook е много силно. 1 200 000. Естествено, Subway Surfers е много по-яко. Но както и да е. Аржентина. Не, това е трудно, човек. Ама една държава, защо да се търси толкова много, човек? Специално Аржентина. Ако беше... Ривър... О, добре, човек. Добре, както е. Тейбъл тенис? Не, много малко трябва да гледам тейбъл тениса. Много малко разпространение. Тролинг. Тролване, нали? Троловете са майти. Трябва да има. Милион. Така. Трансджендър. Fuck you. Това, само порно категориите може да вдигнат това търсене в Google. Нищо друго. Едуард Сноуден. Не съм го чувал за това. За... Да, точно така. Това между другото не. Looney Tunes. Сега. Това е много интересно. Преди бяха много известни. Сега не съм много сигурен. Сега предполагам, че е по-малко. Не трябваше така. Нямам представа, чак да гледам вече. Добре, както иде. Ако успеете да биете 14, пишете долу в коментарите. Естествено, имате само 5 опита, но много добре знам, че ще има хора. Аз рос от първия път. Успях да направя 40. Окей. Tell me more about it, please. Добре. Окей, хора, надявам се ви харесва този клип. Ако искате още, просто пишете долу в коментарите, аз ще ги прочета и предполагам, че направя пак, защото тази игра е много готина. Довиждане следващия път. Чао.